СДС. Сега, уважаеми зрители, отиваме към изборните проблеми. По-малко от месец преди предсрочния вот на общините им се налага да правят спешни поръчки на урни, за да могат да осигурят необходимия брой. Може ли да се стигне до проблеми и защо се налага да се закупуват още кутии? Биляна Борисова сега ще ни обобщи картината при нея. Здравей! Здравей, Лора. 184 за сега са секциите в област Монтана, в които ще се гласува и с машина, и с хартия. Към Габриела Димитрова, член на РИК Монтана, защо се налага в тези секции да има по 4 урни? Добър ден на зрителите на Нова Нюс. Налага се поради следната причина. Към 9 юни, когато е изборния процес и изборния ден, ще тъй като в тези 184 секции, които са определени с оглед на това, че закона изисква над 300 избиратели да бъдат с машина, е необходимо задължително да има 4 избирателни кутии поради следната причина. За единия вид избор трябва както за хартиената бюлетина, така и за тази от машината. И за другия вид избор следва да има съответно както за хартиената, така и за машината. Поради тази причина следва да бъдат 4 броя кутии. За останалите, които са на територията на област Монтана, ще бъдат 2 кутии, които ще бъдат само с хартиени бюлетини. Ако бъдем още по-прецизни, ще има и допълнително малки кутии, които ще бъдат с, както е до сега било, за отрязъците на бюлетините. Тези са хартични, не е проблем. Да. Към Красимир Иванов от община Монтана, колко урни имате към момента и налага ли се да купувате още? Към момента разполагаме с 160 такива избирателни кутии. Да, предвид това изискване на районната избирателна комисия, се налага да подсигурим още 130 такива, за да може да покрием секциите, които са с машинно гласуване, т.е. там да има по 4 избирателни кутии. Поръчани ли са и ще дойдат ли на време? Поръчани са, да. Имаме оговорка с фирмата изпълнител, че в първите дни на юни ще получим необходимите бройки, така че всички секции с машинно гласуване на територията на община Монтана ще бъдат покрити. Тоест, трябвало да допоръчате още? Да, да. Госпожо Димитрова, как вървят изборите към момента? Има ли проблеми или има ли опасения, че ще има проблеми за напред? По отношение на работата на районната избирателна комисия върви всичко в срок, нормално. Комисията работи на, както се казва, на пълен етап и с всичките от целия състав, но при нас дойде списъка и по-скоро графика от Сиела Норма във връзка с доставката на машините, които ще се извърши в деня преди изборите и съответно ще се предадат на следващия ден, когато е самия ден на изборите. Какво ви притеснява? Притеснява ни относно това обстоятелство, че има общини и конкретно секции, в които приемането на машините ще бъде след 17, близо 18 часа, 17.45. Това в съботния ден, ден преди изборите. Това е деня преди изборите, когато трябва да приемат част от секционните комисии. Обикновено графиците на общините започват от 12 часа. Максимум един час, за да могат да си оправят самото помещение и те, цялата комисия трябва да чака, за да получи самата машина. Което може да доведе до напрежение, така ли да разбирам? Да, трябва да, а след това трябва да издадат самата секционна комисия на органите на охраната, която ще бъде, ще се създаде. Още по-кофтие, което се създава в деня на самите избори. Логистиката явно не е синхронизирана на Сиела Норма, защото имаме секции, които ще трябва да предадат самите машини в 1.45. Тоест чак на 9, на 10 сутринта трябва да... Да не се стигне да си тръгнат членовете на комисията и да остават машините в секциите. Ами, не можем да гарантирам какво ще се случи. Според мен трябва Сиела Норма да си преразгледа логистиката, ако трябва повече екипи, по-бързо да се осъществява транспортирането и в едната, и в обратната посока. Да, разбирам ви. Дали ще се стигне
стигне до напрежение в изборния ден, ние ще следим тук от Монтана и региона. Както разбрахте, допълнително урни се поръчват заради това, че трябват повече в секциите с машинно и хартиено гласуване. Благодарим ти, Биляна, за тази информация. Биляна Борисова от Монтана. Извиняваме се, уважаеми зрители, за звука. Имахме лек технически проблем. Новините следват сега 11:03.